Според приятия в края на миналия месец бюджет, БАН щеше да получи 83 милиона лева. Според учените обаче парите са твърде недостатъчни и затова спуснаха черни знамена върху сградата на академията в знак на протест. Днес обаче ситуацията се промени след среща в Министерския съвет. Сумата ще бъде осигурена от бюджета на Фонда за научни изследвания. Тези средства ще бъдат разпределени между научните звена в академията, в зависимост от оценка за научната дейност и резултатите, което ще даде увереност, че ще бъдат насочени към тези звена, които осъществяват интензивна научна дейност. Отделно от това, заедно с останалите министри и с академичната и научната общност в България, ще разработим проекти на национални научни програми, по които ще се финансират дейности с потенциално висока обществена възвръщаемост. От БАН благодариха на Борисов, че е намерил време за проблемите им и обещаха да обсъдят прекратяване на протеста. Ние съзнаваме чувствителността на българското общество, на институциите в лицето на Министерски съвет и Народното събрание, че публичните средства, които се отделят за научни изследвания, трябва да бъдат разпределени по един ясен и прозрачен начин и на базата на постигнати резултати. В този смисъл, всяка бюджетна субсидия и тази допълнителна, която ще дойде, ще бъде разпределена на принципа на постигнати резултати през изминалата година и на оценка на научните институции. Това е онова, което бих искал да подчертая, и то ще бъде съгласувано както с Министерство на образование и науката, така и с Министерство на финансите. И второто нещо е, че ние заявихме нашата готовност да продължим и по-нататък нашата активна роля в проектната дейност и особено във връзка с това, което е гласувано за като централизиран бюджет за следващата година, наши екипи вече работят много активно върху това да предложат на Министерство на образование и науката програми, които са научни програми, които са с висока обществена значимост. В четвъртък ще бъде свикано общото събрание на БАН, на което се очаква учените да решат дали да продължат протестите си или да свалят черните знамена от фасадата на академията.